Уважаеми господин Дончев, в доклада на Агенцията на Европейския съюз ОЛАФ за 2015 година на страница 17 се посочва конкретен пример за нарушаване на процедурите за обществени поръчки, организирани от български държавни институции. В доклада се посочва, че става дума за измама в размер на 1,3 милиона евро във връзка с доставка на оборудване за фирма, чиято предмет на дейност е замразяване и съхраняване на плодове и зеленчуци. От разследването на ОЛАФ се оказва, че поръчителят и доставчика на оборудването е едно и също лице, което осъществява доставката сам на себе си на многократно завишени цени. Същото разследване стига до извода, цитирам, че целият проект не отговаря на законовите условия за европейско финансиране и че това е било възможно поради, отново цитирам, манипулирани процедури на обществената поръчка. В тази връзка моля да отговорите на следните взаимно свързани въпроси. Първо, какви кадрови мерки предприехте, след като ви станаха известни конкретните служители и ръководители, чието подписи стоят под тази измама? Защото вероятността това да е тяхната първа и последна манипулация, т.е. да е изключение, е нищожна. Предадохте ли въпросните лица на разследващите български институции и отстранихте ли ги от отговорните звена и институции, в които работят? Второ, какви конкретни действия предприехте, за да установите причините и условията, които са направили възможна тази измама, с очевидното участие на няколко служители и ръководители на звена, чието подписи са поставени върху договора и върху съответната преписка, свързана с този договор? Трето, защо нито една държавна институция не е реагирала на нито един етап от подготовката и реализацията на измамата, а разследването е инициирано от други източници на ОЛАФ? Благодаря ви. Уважаеми господин председателстващ, дами и господа народни представители, уважаеми господин Гечев, само да направя едно уточнение във връзка с въпроса, който ми зададохте. В доклада никъде няма коментар или констатация, свързани с обществени поръчки, организирани от държавни институции. Въпросният случай касае процедура, организирана от частна компания. Предвид факта, че всички данни, които имам готовност да ви предоставя, са част от процесуалните действия, аз имах известно колебание доколко те трябва да бъдат публично огласявани, но вземаме решение, че парламента като върховен орган и прозрачността като приоритет трябва да бъдат взети предвид, така че в краткото време, с което разполагам, ще се опитвам да ви дам колкото може повече информация по случая. На база одитно проучване в подозрението на проверяващите е влязъл проект, подаден от фирма Ековита ЕОД. Като първоначалните съмнения са били свързани с доставка на оборудване втора употреба. Това е един от големите рискове не само в България, но и в другите държави членки, когато става дума за снабдяване с машини. Започнала е проверка от Европейската служба за борба с измамите през 2012 година. И е установено, че има съмнение за доставка на стоки на завишени цени, манипулирана поръчка за избор на доставчик на оборудването и съмнение за закупуване на оборудване втора употреба. Част от тези съмнения се потвърждават в хода на разследването. Схемата, с оглед икономия на време, е относително проста. Имаме компания-производител, която произвежда въпросната машина. Тя произвежда и я продава на друга компания на стойност 1,3 милиона евро. Втората компания, след проведената процедура, снабдява бенефициента с произведеното оборудване. Тук обаче вече цената е близо 2,9 милиона евро. Като няма каквито е било данни при търговската сделка между първата и втората компания по отношение на оборудването да са правени каквито и да било подобрения. Тоест, имаме типична схема, известна като Mailbox Company или компания Пощенска кутия. Нещо повече, по време на разследването се установява, че има данни за свързаност между лицето, което притежава компанията Бенефициент Ековита и компанията, която е снабдител на оборудването. Макар и да е сложно установимо, доколкото дружество доставчик има номинален собственик на капитала, който обаче действа еднолично по заповед на крайния собственик, който е италиански гражданин. Тоест имаме всички данни за свързаност. По време на разследването, включително проверяващите са поискали информация от Люксембург за извършване на проверка относно наличие на евентуална схема за даване на пари под масата, ако използваме битови термини.
Защо се е стигнало до такава ситуация, ако искате да бъда максимално кратък? Голямата разлика е, че когато става дума за компании в България, служителите на Държавен фонд земеделие е в състояние да търсят всякакви белези за свързаност в търговския регистър. Същото е много трудно или почти невъзможно, когато става дума за компании, регистрирани в други части на Европа. И това е един от проблемите на стария програмен период. Проверяващите по време на изпълнение на проекта са констатирали други дефекти или нередности, за които, между прочим, е наложена финансова корекция в размер на близо 200 000 лева. Освен това, стигайки до ниво детайли, примерно проверяващи се усъмнили защо част от оборудването по машината е прясно боядисано, искали са разяснения от фирмите доставчици, като са получили отговора, че въпросното боядисване е направено, за да може системата да бъде в един и същи цвят. След проведените разследвания, след получаването на окончателния доклад на ОЛАФ, Държавен фонд земеделие сезирал Върховната касационна прокуратура. Като към настоящия момент е известно обстоятелството, че по случая е образувано досъдебно производство. Като е осигурен за присъствие и за разпит списък с всички служители от Държавен фонд земеделие, които са ангажирани по случая. Практиката е такава, тя е българска практика и на Европейската комисия, че до произнасянето на съда не се предприемат никакви други действия. Между прочим, доказателство за това е, че самата Европейска комисия до момента не удържава същата сума от България. Всички чакат произнасянето на съда и установяване на вината на лицата, които управляват въпросната компания, както и ако бъдат намерени, бъдат доказани данни за длъжностни лица, които са причастни към това деяние. Уважаеми господин председател, уважаеми колега Дончев. Да, наистина става дума за случай от 2012 година, но, уважаеми колеги, аз нарочно повдигам този въпрос, тъй като той касае много други случаи и става дума за подход на българската държава. Не мога да приема, че категорично е доказано, че става дума за пълна манипулация, цитирам, манипулирани процедури на обществената поръчка. Дали участва частна фирма, държавна, кооперативна или друга, няма значение. Важно е, че процедурите са проведени от българска държавна институция тогава през 2012 година. И тази процедура е била манипулирана. Това категорично е доказано, няма нужда да чакаме решението на съда. Второ, доказано и не подлежи на съмнение, че тези служители, които са си сложили подписа и печата върху договора, са излъгали българската държава, излъгали са европейските институции. С каква цел? За да помогнат на някакъв италянец, който е дошъл в България и регистрирал тук втора българска фирма ли? Не. Очевидно, че става дума за корупционни практики. Не можем да се съгласим, уважаеми колеги, че вече са минали 4-5 години и същите тия служители, шефове на отдели, на управления, на фондове, си стоят на работните места, плащаме им от българската държава, те продължават най-вероятно да си крадат и да се лъжат, както е доказано от ОЛАФ. Как да няма държавата инструменти поне тези хора да ги размести или да ги освободи от работа? На база на конкретни факти. Разбира се, че правителството не замества съдебната система, има разделение на властите. Тук не става дума, че българското правителство трябва да осъжда тези хора, но най-малкото тези хора отдавна трябваше да са освободени от тези държавни институции и затова ние отлично знаем, че има достатъчно механизми. Нали така? Тоест, мисля, че българското правителство, което и да е то, трябва да разгледа този въпрос още веднъж, тъй като имаме много такива случаи, за съжаление, с такива измами. И да е ясно на служителите в българската администрация, че когато се докаже с факти, че те са нарушили закона, тяхното място не е в системата на държавните институции, а на друго място. Благодаря ви.